Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. От мене жертвата, от Тебе огъня, от мене молитвата, от Тебе чудото, от мене песента, от Тебе помазание, от мене вярата, от Тебе спасение. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Единствен цар си, Господи, Тебе хвали душата ми. Няма като Теб, няма като Теб, единствен Бог си Ти. Без значение през какво преминаваме и ще преминаваме. Бог ни е дал това време да се съберем и да издигнем Неговото име. И аз вярвам, че не сме тук да покажем кой е по-най, не сме тук да покажем кой хубаво пее. Тук сме заедно да издигнем името. Амин? И без значение през какво сте преминали, имаме добрия изграден навик в църквата да посвири шофара. И когато посвири шофара, да паднат всички стени. Да паднат всички стени между нас и Бога. Да паднат всички стени, които сме издигнали между хората и нас. Затова нека посвири шофара. Халелуя! Господи, ние Ти благодарим за тази прекрасна възможност, която ни даваш. Да дойдем, да хвалим и да издигнем името Ти, Господи, тук на това място. Да празнуваме, че Ти победи смъртта, Исусе. Победи смъртта, за да имаме ние вечен живот. Да, Господи, ние вярваме в това Слово, вярваме в това Слово, че който вярва в Твоето име, той ще живее. Дори да умре, пак ще живее. Господи, ние сме тук, за да Ти отдаваме цялата слава и цялата почит. Моля Те, Исусе, отвори небесата, приеми нашата жертва на хвала и излей мощно Святия Си Дух тук на това място, Господи мой, за да наистина Те чувстваме в нас и вътре в нас. Както, Господи, Ти си обещал, че Ти ще дойдеш и ще направиш храм в нас. Нека да Те почувстваме, че си в нас, Исусе, и ние да сме в Тебе. В името на Исус, цялата църква казваме Амин! Честь и слава
Желаю
Нека да благодарим това. Ти знаеш, Господи, всяка участие За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Айде, нека всички да пеем. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, За милостта ти, която за милостта ти, всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, за любовта ти, за милостта ти всеки ден. уникална любов, Божията любов, брати и сестри. Тя ни прави разликата между хората. Айде всички. Само която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За милостта ти, която показваш всеки ден към мен. Айде, нека всички да пеем.
която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, която показваш всеки ден към мен. За любовта ти, за милостта ти всеки ден. Затворете всички уши.
за Господа Исус Христос, който е възкръснал. Исус възкреси! Наистина възкресе! Бъдете благословени! За първи път виждам една сватба на такова място да попляскат. Нека да възможно. Айде на роденици. Искаме да се радваме на Господа, брати и сестри. За това сме дошли тук. Аз оставих работата си да бъда тук, да хвалим Господа. Господ се радва с нас. Дори и ангелите се радват с нас. Бъдете благословени, брати и сестри. Изгорени ли сте? Много се радвам с това момченце. Когато тази тръба надува, знаете ли какво става? Господа те благослови. Радвам се за това момче. Бъде благословен. Никога да оставиш тази тръба. Небето се отваря, когато викаш с теб. Айде, днеска е възкресение и той настои на мен, че той е жив. Радвайте се на Господа! Oh, yes,
mutluyum yaşar sana Rabbim sayes bir kılan sonsuz mutluyum yaşar sana Maranatha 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 sonsuz mutluyum yaşar sana Rabbim sayes bir kılan sonsuz mutluyum yaşar sana Haleluya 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Хвалението се най-напред. Преди хвалението как беше? Може да седнете, изключете микрофоните си. Айде, капай се заедно, ще беше вълните. Дайте ми нас. Видяхте ли разликата съм? Как беше преди да започнем и как казва ти наистина възкритен след като започнем? Слава да бъде на Господа, който ни дава тази небесна манна. Дори чрез свалението човешката душа, човешкото тяло може да се изцели, може да се възстанови. Не е нужно да дойде някой познат служител с голямо име, защото не името на служителя изцелява, а само името на Исус Христос изцелява и превдига. И това, което тебе те изцелява, душата ти или плътта ти, това е твоята вяра. Амин. А как съм вярвал човек? Просто чрез слушане, а чрез това изпълняваме. Какво изпълняваме? Словото. Ние не изпълняваме никой винаги Словото, но Бог не прекъсва да не изпълни с вяра. Добре, знаете с какво започваме винаги, нали? Рождениците. Айде, кои бяха миналата седмица рождениците? Ти ли си? Ще идваш ли? Александър Янков и Йоанна Янкова. Иван Иванов. И той в България. Добре. Първо тази седмица, после ще вземем старите. Елате първо Йоанна и Александър. Гаро, и ти ли имаш рожден ден? Добре.
Знаете, тази година започнахме с нов регламент и да го кажем. Всеки първи рожденик от семейство какво получаваше? Кръста. От ваше семейство си ги получиха, на вас няма кръст. Всяко семейство получи и календар. Я да видим кои семейства не са дошли и не са получили календар. Я станете, кои нямат календар. Чакай да покажа за кой календар става въпрос аз първо. Нали? За тези календари става въпрос. Кой не е излъл на църква и не е взел календар? Изправете се, да го видя. Ти четири други има ли? Добре. Едната част нагледи, другата част си взеха. Те бяха тук. Добре? И ти нямаш. После ще дам на тебе сега. Първо, първите рожденици, след това ще можеш да седнете. Ще правим втори курс за рожденици. Защо ги разделих рождениците? Не всички наведнъж поканих. Регламентът беше такъв. Всеки, който дойде на месец един или два пъти, получава специален подарък. Брат Христо продължи, нека да дадем на всеки да се насърчат да идват. Аз казах, не, грешно е. Трябва да ги насърчим да идват на църква. Погледни я. Ще дойде непознат сигурно. Всяко на нашая. Целта е да насърчим хората да идват на църква не заради подаръците, а заради самият Бог. Не знам дали има други църкви, където за всеки рожден ден, това е вече наша 5-та година, където караме, имат различен подарък. Всяка година различен подарък. Така ли е? Всеки получиха различни подаръци. Добре, това е за теб, Йоана. Това е за теб, татко. Може да отворите да ви покажете какво сте получили вътре. Тази тетрадка с златна колица е с цел да се пише нещо вътре. Добре, това е химикал с името на всеки човек. Какво пише там? Я, се вляза, ЕПЦ Ingolstadt, Johanna Y. Всички там се взема. При тебе какво пише? Изучил? ЕПЦ Ingolstadt, Мерин. Пише. Да. Нека да се изправим всички. Аз съм му пипнала химикали. Как ще имах не чалчес? Като е иска да пее? Ще ги благословим рождениците. Добре, както винаги нашите семейство нямаме заплата. Ало, там отзади за пешачите. Така, помагайте. По-бързо да става. Да ни чакат църквата. Готови ли сте да пеем? Айде ще пеем по-лесно. Ще обърнем на благословен рожден ден. Вместо честит рожден ден, благословен рожден ден. Че другата е по-трудна. Благословен рожден ден, благословен рожден ден, благословен рожден ден на теб, благословен рожден ден.
Всичко става мънден. Белемден гелер ще има. Така. Кой да каже, имам честа да валят порта на децата си. Това се случва на 6 години един път на Рождество Христово, на Великден и на Петдесятница. Добре, дайте ми една салфетка, да се отсапа. Има ли някакво? Сега може да се седите вие, за да мога да извикам втора група. Айде сега, които имахте през март месец рождени дни и календарен епидемия, елате всички напред. По-късно ще ви обясня защо да разделите. Не са. Има още една причина. Айде, Иван Иванов. Липсвате ми, бе. Без календари? Кой няма календари още? Ти, ела тук напред да ти дам. И много Кой имаш? бъркам. Давай, отпред. Да, при рождениците. Така, един път на теб. Един път на теб, със семейство. Така. Сега ти нямаш рожден ден, зато и че... Не. Да, можеш да сядаш, що ми смиш. Иска да бе нас, куда е пред. Сега, това е за всяко семейство, без значение, нали? Имаш ли такова? Кой имаш рожден ден на вас? Малката ли е ти? А ти на рождения ден си вече тук. Кой има? А, ти имаш такова, добре. Това е за тебе, това е за тебе. И това трябва да е за дяконът ми, нямаше за вас, нали? Когато имаш рожден ден. Имате? Да. Кой нямаше рожден ден? Кое семейство нямаше? Ами Рема нямаше. Те са в България вече. Ще остане за следващия рожденици. Сега, пред март месец имаше още един рожденик, аз се спомням. Меменчо? А ти преди? Ама Меменчо с брат трябва да е. Чакай, ти взели си подарък, как го взе? Не да знам, аз миналата година. Той за миналото, това сега При мен Меменци са двама. Още един Мемент ми липсва. Къде е това с другия Мемент? майка и пита. Ади, ги разсенева? Есе Мемент, един ми си! Господи. Ва! Аз седми див. Не рекой див съм ден тетрадка калада. Ке тръва нормално. Аз ще да калада ми кистомаш. Сега. От семейство Иванов още един рожденик липсва. Тамам на деня на жената. Кой е този? Той се отказа, че така каза. Йоанна сам, Йоанна. Йоанна сам ще го благословим. Йоанне, готова е работата. Вяра го направи, ако не грешат, нали? Много ви бъркам сега. Коя? Нали са близначни, бе, да ги бъркаш. Добре. Тук са рождениците. Все пак, нали, решихме да имат по един малък подарък. Да не останат хемтен без подаръците. Само да видя къде са, защото ги забравиха долу. Сега ще ми докарат и розовите. Това е за теб, Менчо. Чакаме да ги докарат останалите. Ги търсят. Къде са ги скели? Не са притеснях, че ще си ги получите. Само да ги намерим.
Ако не ги намерим пък, айде да почакаме да ги намерят, да се изправим цялата църква и да благословим рождениците. В това число можеш да минеш татко и ти отпред, защото и техните благословихме. Йоанна и ти също. Благославя пам си. Ечора и чери. Добре. Иване, това е за теб. Ето така, да не си ги объркат, защото вас да объркат. Нали така? Това е за теб. Други рожденици имаш ли? Ако има някой, който е бил рожден, да каже сега и да замълчи до година. Годината 2 пъти. Не може. Добре. Нека да протегнем ръце и да ги благословим, защото Бог казва сега в Левит и да благославяш Божият народ по този начин. Нека лицето ти да осияе. И Бог да погледне благо към теб. Но ние няма да цитираме тази молитва, защото ние ще ги благославяме всеки кой за нищо. Нека да затворим очите и да го кажем. Господи, ние ти благодарим за всички тези мъже, жени и деца на Бога, които са Божи. Издигаме, Господи, техният живот пред Тебе. Издигаме годините им. Нека да се промножат в Тебе, Исусе мой, и наистина да Ти се радват и да Те благославят винаги, Боже мой. Нека, Господи, Твоите благости и милости винаги да са в тях и чашата им да прилива, Господи мой. Нека, Боже, да не е само за тях, но за изграждането на Божието царство да действа всичко, Господи, да е от Тебе, чрез Тебе и за Тебе, Исусе. Благодарим Ти за всичко и всички казваме Амин! Добре, може да си седнете. Както вече повечето от вас знаете, нашите младежи всяка година подготвят една сенка. И чрез сенките идва солото. Ще ви кажа защо го правя всяка година чрез сенката. Ние, когато чуем нещо, много лесно го забравяме. Обаче, когато видим нещо, не го забравяме. Трудно го забравяме. Особено когато гледаме сериали, след 10 години ти какво стана в една серия? Знаеш ли какво направи Ямач? Всичко се знае. Всичко се знае, нали? Именно за това, което виждаме, го помним доста повече. И затова солото идва чрез какво? Чрез сенката. И тази година нашите младежи ни подготвиха отново една великолепна сенка. Така че сега отивам отзаде, отворете очите си, отворете и ушите си, защото този път ще ви се наложи и да слушате. Окей? Окей. Всички ние участваме в едно състезание, наречено живот. Тичаме към две дестинации – рая или ада. Някои тичат в групи, други по двойки, а трети съвсем сами. Има различни видове бегачи. Спринтьорът – този, който тича с цел, този, който тича за да открие цел. Други тичат неумерно, за да останат в състезанието, докато някои изобщо не тичат. Те са заседнали в своята болка, в своите, ами ако съмненията и миналото си като хора, нашата плът често надделява и ние не се предаваме на нейните желания, което ни кара да изпуснем целта. Исус Притчи 4.27 казва: не се отклонявай нито надясно, нито наляво, отклонявай краката си от зло. Докато наблюдаваме различните пътища, по които поемаме в живота, запитай се, къде ще завършиш своето състезание. Твоето решение определя твоята дестинация. Somebody put your hands together out there. Let me see you put your hands together.
Къде съм? Облачно е. Почти кристално чисто. Толкова е светло тук. Виждам хора, които се нареждат за някакъв вид проверка по списък от книга, която наричат книгата на живота. Опитвам се да видя лицето зад гласа, който изрича имената, но е твърде ярко. Димо, добре дошъл, верно мой сине. Латинка, добре дошла, чадо мое. Всяко име бива извикано пред тези огромни златни порти, зад които улиците са покрити със злато. Чува се прекрасно пеене, струи, най-ярката светлина и ангели ни приветстват. Не мога да повярвам на очите си. Това е раят. Раят е точно пред мен. Място, за което баба ми разказваше. Място, за което баща ми се опитваше да ме подготви всеки ден. Мястото, за което приятелят ми винаги плачеше. Мястото, за което майка ми говореше постоянно. Тя плачеше и ме умоляваше да се покая, преди да е станало твърде късно. Казваше, че ако не се покая докато съм жива, ще умра и ме чака адът. Аз просто отмахвах думите и казвах, когато съм готова, мамо, но сега съм готова, мамо. Наистина съм готова. Исмаил, добре дошъл, сине мой. Йоанна, добре дошла, дъще моя. Не! Не! Моля те, не! Не може да съм мъртъв! Все още имам време! Аз съм силен, здрав и много млад! Това не може да е краят! Имах планове за днес! Чувам как Бог призовава имената на своите верни служители, които са приели Исус Христос и са живели праведно до края, до последният си дъх. Добре, добре. Мисли, Мишо, мисли. Вчера бях на църква. Бях и се молих от все сърце. А на връщане към къщи изпуших една цигара. Излъгах родителите си, че сме на младежка сбирка, а вместо това отидах на парти и се напих. И след това спах с приятелката си. И изведнъж съм тук. Имах цялото време на света да се покая, но не го направих. Беше ми твърде удобно да бъда хладър християнин, да танцувам с дявола от понеделник до събота, а в неделя да плача в църквата. Трябваше да издържа още малко, но сега е твърде късно. Няма покаяние след смъртта. Няма покаяние след смъртта. Няма покаяние след смъртта. Няма покаяние след смъртта. Защо се страхуваш сега? Аз съм този, с когото прекарваше 6 дни от седмицата. Виждаш ли, ти изпял много любовни песни на Бога, но доброволно даде сърцето си на мен. Сега, когато си тук, мога да те унищожа както пожелая. Божията благодат и милост не те преследват след смъртта, както казва Словото. Аз съм пътят, истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез Христос Исус. Йоан 14:6. Но тъй като ти не го прие и ти продължи да се преструваш на свят, докато се отдаваше на мен, сега можеш да гориш с мен за вечността. Ще гледам от първия ред твоята болка и страдание. И никой няма да дойде да те спаси. Адът не е парти. Сега е време да отидеш в новия си дом, където съжалението, писъците и миризмата на кръв изгорява.
греха е смърт, а Божия дар е вечен живот. Чрез Христос Исус, нашия Господ, дарът на спасението е безплатен за всички, които приемат Исус Христос. Открито изповядват, че Той е Господ и повярват в сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите. Той приготви място за теб и мен. Там няма да има повече плач, скръб или болка. Най-бързият бегач не винаги печели състезанието. Най-силният войн не винаги печели битката. Да, разбира се, ще преминавате през планини и долини, но Бог обещава, че никога няма да ни остави, нито да ни забрави. Само си представете нашите близки, които са отишли при Господа, как лекуват, радват се и очакват вашето пристигане на финалната линия, рая. Един ден те ще ви видят отново. И каква славна утрин ще бъде това, но всичко зависи от избора, който правите. Защото в Второзаконие 30:19 се казва, че положих пред вас живота и смъртта, благословението и проклятието. Изборът е ваш. Помнете, твоето решение определя твоята дестинация. Somebody put your hands together out there. Let me see you put your hands together. Come on, somebody.
беше сенката? Някой от вас разбрали, че беше малко повече от 18 минути сенката. Не се усеща, нали? Това беше целта. Да не усетим времето, а да влезем дълбоко в сцената. Запомнихме ли нещо? Ще да един филм на край на който самото. Амин. Мемечо е гледал сенката. Какво имаш посланието? Защо си мислите, че тази сценка я дадахме точно на Възкресение? Има ли общо с Възкресение? Има. И то много. Видяхме, че имаме всеки един път, който трябва да извървим, така ли? Нека да се отворим Библиите на Йоан 3:16 и 17. Да дойдат децата, ще го правят. Какво пише на Йоан 3:16? Защото толкова възлюби света, че даде своя единороден син, а не един който Амин. А 17? Я по моя стат, за да ги репросинте. Йоан 3:16, добре, казахте го на Исус. 17? Няма 17. Понеже Бог не е пратил сина на света да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Амин. Когато младежите четяха, по-точно чухте гласа, да ви призная нещо. Всички гласове са мои, преобърна ги с програма. Не ми повярвам. Добре, да и Надя говориш там. Не, вас се познахте, нали? Ти моя позна, нали? Нямаше да ти да го Добре. Гласът, който четеше сенката, беше Анито. Ани, изправи се. А цялата сенка я подготви и написа Йоанна, моята дъщеря. Режисиране, звукове, ефекти, видеа и така нататък. Колко съм ми дал, няма да ви кажа. Да режа, да туковам, да обръщам гласовете с програми, гласа на дявола да го направя, да изглежда перфектен, да не изглежда като техни гласове. Ако ви пусна оригиналните гласове, как четат? Добре се справите. Това е да се играе, да режа, да сложа, да сменяме ролите. Един път беше друго име, след това стана трето име, след това стана четвърто име, докато нагласим. Но слава на Бога, че всичко мина перфектно. Много си са перфектни. Така. Имаше един важен стих в началото, който почна. Йоанна, дай ми първият стих. След Йоанна 16 ден това. Където казва: не се отклонявай нито надясно, нито наляво, отклони ръката си от зло. Това го казаха в началото, когато беше още. Какво видяхме? Всеки един от нас има различен път. Някои бягат сами, други бягат по двойки, други по групи, нали? Други с цялата църква. Но това е така само в неделя. След неделя нашият път започва да става какво? Самостоятелен. Или максимум с двойката, който е до тебе. Нашият път, който го вървим към рая, е като бегачите с препятствия. Какво означава бегачите с препятствия? Гледали сте, нали, дето бягат и изведнъж скачат да пускат кълци. Забелязали сте какво правят те? Те не гледат долу, не гледат препятствието. Гледат само напред. И този човек го гледа само как бяга и скача на Исус, изведнъж так, краката оп скача. Знаете ли защо?
те се концентрират на финалната линия, на финала. Да минат тази линия, защото знаят каква е наградата. Така ли? Знаем ли ние каква е наградата? Знаем. Това е вече живот. Ще знаем наградата, обаче като дойде препятствието, така се задълбочаваме в препятствието. Така сядаме пред него, вместо да го прескочим. Понякога си говорим с препятствието, понякога се караме с препятствието и оставаме там. Какво беше казала Ана? Задълбочаваме се и задъваме. Не може да продължаваше. Защо пак показахме едни малки, уж малки пороци. Как беше в началото, спомняте си? Дойдоха и предложиха цигара, алкохол. Взеха ли първия път? Не взеха. Тогава Сатана ги извика отзаде. Така ли беше сцената? Направиха събрание. И какво направи Сатана? Изпрати ги по двама, докато единия какво направи? Дръпна Библията от ръката ми. Как се дърпат Библията от ръката си? Да ти обясня. Като отделяш време за Библията. Започваш да отделяш време повече и повече за някои директове, за нашите проблеми или дупки, нужди, те не свършват. Колкото да се мъчиш, повярвай ми, никога няма да запълни всички дупки. Дупки ще има винаги. Целта е да отделяме себе си за Бога. Защо казвам себе си, а не времето си? Защото виждаме, че отделеното време, минавам към втората част, където бяха само двамата, дори да имаш време, както каза, нали, че ще имаме какво? Препятствия! Естествено ще минаваме през планини и през долини. Както видяхте, тези двамата, които бягаха накрая, дойдоха и предложиха. Не, те не се подават на пороци. Окей, това е прекрасно. Но когато не се подаваш на пороци, това не означава, че има запазено място в рая. Защо? Те ги събориха. Удрят ги, бият ги, за тях говорят и как обичаме някой да говори за нас. Нали? И веднага падаме, ставаме. Не ставаме по-точно. Лежим си на земята. Така ли? В болката си. И аз много се доверявах на този човек. Защо направи така? Защо удари кръпковата? Ете ли, виж, на. Така става. Ти го докарваш в Германия, даваш му такова и след той на теб ти обръща гръб. Пръв теб да е такова. Айде всички сме минаваме така, нали? Аз съм един от първите, които е дошъл в Германия и след той сме дъпнали челият джинс. колко са дълга? Какво беше в стенката? Бог праща винаги някой да те превдига. Ние видяхме два ангела. Тези ангели идват в вид на човек, който да те превдига, който да ти напомня, че кръста е празен. Какво казаха? Къде е живото ти смърт? Виж гроба? Празен стои. Амин? Амин. Вижте, дай следващия стих. В Второзаконие 3.19, където го прочетаха, казваше: призовавам небесата и земята като свидетели против вас днес, че поставих пред вас живота и смъртта, благословението и проклятието. Затова избери живота, за да живееш ти и потомството си. Ние го казахме по този начин. По по-редактиран начин.
изборът е в нашия ръце. Ние избираме, братя и сестри. Няма ред на тази земя. Кой ще се отиде пръв? Няма ред. Ако имаше ред, някои хора ще да се заминат, други ще да са помежду нас. И какво беше насърчението? Че има някой горе, който да чака. Предполагам, че някои от вас имат. Кой имат горе хора, които предполагат, че чакат тях? Всички имаме. Някой, който да чака. Какво трябва да правим? Да продължаваме да бягаме. Амин. Да не спираме без значение какво става. То ще става, защото трябва да става. Защо трябва да става? И между другото тези неща, ако ни дойдат на главата ти, няма да се закалиш. Няма да станеш християнин, както трябва. И тогава твоята основа става на пясъка. При всяка буря падаш. Зато и трябва да основаваме нашата вяра на камера, на Исус Христос, самия Исус Христос. Погледнете Исус Христос. Как беше? Продадаха го за 30 сребърника. И този човек, който беше 3 години и половина с него, до него. Заедно са спали, заедно са яли, заедно са ставали. И изведнъж бият ти гръб за 30 цента. Айде, за 3 евро. И за 300 евро. Знаеш ли Исус, че ще го предадат? Да. Направи ли нещо? Не. Не направи ли каплен? Не са скарали. Абе ти, Гарга, аз да храня, ти колкото ми вадиш. Как е при нас? Майко, само да сдеши да дойде да прави нещо. Ато би свършено с него. Ще покажа откъде изгрява със слънцето. Вижте, бил съм в това състояние. Не си мислете, че служителите им минават през това състояние. Повярвайте ми, много по-силно от вас минават. Защото падне ли главата, пада цялата църква. Караме 5-та година, нямате си на представа колко пъти съм искал да затворя църквата и да се отида. Да отива на немска църква, както правят някои български християни, отиват на немска църква, да си сядам над стола и да слушам какво говори немеца, алелуя, амин, от ден на ден да се виждам с тях и след това да се върши каквото си искам. Но знаете ли? Това, което говорим в момента, всяка неделя, казваме в седмични проповеди, стояхме 3 месеца, нали така беше? 3 месеца върху Божието си оръжие. Сега сме върху дарбите. Върху дарбите едно нещо много важно. Дори да затворя църквата, да отида на немска църква, аз ще запазя вярата си. Това не ме осигурява пак място в небето. Сега ще кажеш, брат Радо, как така? Не пуша, не пия, уроци нямам, на църква си ходя, десятък си давам и накрая пак няма да отида в рая. Защо? Знаете ли, в Матей 7 това казва, нали, идете си от мене, вие, които вършите грях. И те ми казват, Господи, Господи! Не е Твое ли име? Тук не говори на невярващи, а на вярващи. Мъртви възкръсявахме! Виждали сте някой невярващ да възкръсява мъртви? Демони гонихме! Някой невярващ от лица да гони демони, да отива да се моли да помага? Просто казва, идете се от мене, вие, които вършите какво? Беззаконие. Беззаконие. Какво беззаконие? Аз не пуша, аз не пия. На църква ходя десятък зала. Пак беззаконие. Да ви кажа ли кой е най-големият грях, кой е най-голямо беззаконие против Бога? Не е покорството. Не е покорството, за това бяха изгонени
Адам и Ева. Защо? Не бяха покорни. Защо тогава ние, които уж всичко спазваме, пак ставаме непокорни? Радо, я сега кажи, какво направи ти, моето момче? Господи, аз отидах всяка неделя на църква, така хубаво стопих в немската служба. Този стол направо стана като оригинал загрятел. Фабрични настройки. Знаете ли какво е това, което говорим сега в момента? Ако заровиш таланта си, който Бог те е призвал. Ама, брат Радо, аз нямам талант. Моля? Бог пише, че на един даде 5, на един даде 2, на друг даде 1. И какво беше условието? Всеки да го преумножи. Имаш един талант. Какъв талант имаш? Да сядам на църквата да слушам. Много хубав талант. Ама трябва да го умножиш. Това не е достатъчно да дойдеш и да сядаш само на църквата на столчето и да го сложиш. Ние всички имаме потенциал да размножаваме таланта си. Защо? Словото го пише. Словото го пише. И Бог е дал в живота ни, на всеки един от нас, хора, които са способни да умножават твоя талант. Какво казва там? Ти трябваше да отидеш при кои? Хората, които са възможни на това да го направят, да ти умножат твоя талант. Без значение на каква позиция си. Без значение в какво положение си. Този християнски живот е като процеса на едно дете. Едно дете как се става? Не идва директно да почва да бяга в църквата. Те бегачите идват директно и след 6 месеца бягат, много бързо падат. Това е процес. Вижте, религията ти казва какво? Оправи това и това и ела при мене. Спри да пушиш, спри да пиеш, спри да правиш това и ела при мене. Бог ти казва: ела при мене какъв такъв ти си, аз ще ти дам сила да станеш такъв, какъвто аз искам. Амин? И това е, ти първо трябва да си едно семе в корема на църквата, която е майката, нали така? Жената е църквата в Библията. Ти трябва първо да зачениш в църквата. Ти трябва да пораснеш 9 месеца в този корем и така да се родиш, да се наводиш чрез водно кръщение и след това да почнеш да пораснеш, докато дойдеш на възрастта да бягаш. Ама аз не мога да бягам. Да, не можеш, защото не си се родил още. Нито са оформени нито краката, нито главата, нито ръцете. Не дей бързай да бягаш. Те си първо в майчината отрова. Разви се първо като отровата в детето. След това, като се родиш, заяква е в словото. Нали така? Едно бебе, ако не яде, няма как да порасне. Порасти в словото и почвай да бягаш. Не е казано, че не може да пораснеш толкова бързо. Че зависим от такива, които наистина Бог усвоява доста бързо Божието Слово. И растат доста бързо. Така че какво казах? Изборът е в наши ръце. В твоите и в моите. Исус няма да възкръсне повече. Зато и на Възкресение не играем непрекъснато една и съща сценка. Исус умря и възкръсна. Второто идване на Исус Христос ще стане от облаците. Тези, които имаме нужда да умрем за света и да възкръснем за Бога, сме ние. Именно това исках да предадем чрез тази сценка. Не се надявай, както каза, има цялото време на света, но не го направих.
по един или друг начин. Винаги е дошло Словото към нас, поканата към нас, че Бог навика, че Бог начака и Той иска да не възкреси. Амин. Да не възкреси, да умрем за този свят и да възкръснем за Господа Исуса Христа. Амин. Готови ли сме да умрем за този свят? Ой, само един готов да умре за света. Той те чака, брат Радо. Сега това лято начака слаба, как да правя сега толкова късни ще стана подготвих такова, ако не ударя един печек, как ще стане сега? Печека няма да заведе, извинявай, до рая. Адът не е парти. Адът не е парти. Да не стане като това, една съвременна притча, един човек живял доста години във вярата, удържал Словото и имал едно голямо желание. Да види Сатана да му даде един шаман. То Сатана му има дразни. Един ден дошъл пред него Сатана, обаче бил един мъж шеф от улицата, като ковша. И му казал, ти нали искаш много да ме срещнеш, ето Бог позволи да ме срещнеш. Той казал, кой си ти бе? Аз съм Сатана, нали? Ти искаш от Бога да видиш мене, да му дадеш един път. Ти ли Сатана, нали? Иди по телефона тук, дали? Казал, гледай го ти мършата му смърша. Нали казал, и сега не мога да ти направя нещо. Имаш много време да живееш още. Нали, ще умреш на 87 години. Човек на 45. Той помислил, аз съм на 45, почти на половината. Имам 42 години. Още да живея. И какво прави? Разпуска се. Разпусна живот, ядене, пиене, банкети, той след 2 месеца умря. Защо? Казал, какво стана, защо умрях? Аз имах още 42 години да живея. Дошъл вече Сатана в другия образ. Извиняйте, си погледнал рекламите. Това са бяха рекламите. Не знаеш кога е твоето време. Нито аз знам моето време. Нито мога да знам някой друг ще умре, ако освен Бог не ме благослови. Затова не се надявай на последния момент, а започни от днес, от сега, да търсиш Божие, да търсиш Бога. Амин? Добре, малко се освободихте. Има ли някой се отвари тази година? Засегнах ли някой? Засегнал съм, добре. Не само знам да знаете. Добре, нека да се изправим. Аз съм едно време поисках телефона. Къде ми е телефона? Не го знам. Дадете си телефона. Айде го. Добре, нека първо да се помолим, след това където ще изпеем една песен и ще съберем дарението за църквата и след мине дарението и песента започваме с частта, където трябва всички да станем едно, да посъберем словите настрани, мъжете да качите, нали? Айде да качим ясно. Масите отдолу, мисля, че 10 маси ще не стигнат. 10 или 12. Някой брои ли хората? Някой да се ангажира да брои преди да започна. Това е не баща Саймон, нали? Да видим колко маси ще ни трябва. След това сядаме заедно, то ще е като обяд, да обядваме. Не се срамувайте да се вземете, ще направим един ред, да минем. След като се нахраним, след като малко общуваме, започва най-добрата част – игрите.
Игрите, награди има, да. Нещо, когато няма второто трябва да вкрива. Добре. Нека да затворим очите си. Халелуя, Господи! Благодарим Те, Отче, за Твое, което Ти даваш днес пред послание. Че Ти днес постави пред нас живота и смъртта. И Твоето Слово, и Ти самият ни насърчаваш, Исусе, да избере живота. Живота, за да може наистина да наводи, Господи, към Тебе. Животът, който, Господи, си Ти самият. Исусе, благодаря Ти, че Ти обещаваш, никога няма да ни оставиш, Боже мой. Че Ти винаги изпращаш своите си ангели, Боже мой, да ни подкрепят и да ни повдигат, Боже мой. Отче, тук стои Твоят народ и Ти молим, наистина да не изпълниш с Твоята сила, да не изпълниш с святият си Дух, Боже мой, за да може наистина да сме водени от Него. И когато паднем, и когато дойдат трудностите, Той да ни напомня, че Ти си с нас и никога няма да ни оставиш и не си оставя, Боже мой. Боже, аз моля за сила небесна да ни дадеш наистина пътят да държим и да виждаме нашите близки и Теб самия, Боже мой. И Теб самия, Боже мой. Ти този, който отиде на кръста и понесе, Боже мой, цялата вина за мен и за моите братя. Благодаря, че Ти изкупи, Господи, нашите минали грехове. Затова Ти молим, Боже, дай ни силата, за да ни прегрешаваме, а наистина да удържим пътя до края, Боже. Моля Те, Исусе, бъди с нас, наистина да промножаваме нашите дарби от нас. Да промножаваме, Господи, Твоето царство тук на земята, Боже мой, за да може небето да е плодно, Боже мой. В името на Исуса, цялата църква казваме Амин! Между другото съм пуснал друга песен. Това беше за следващата седмица. Следващата седмица ще имаме Господна вечеря. Готови ли сте да пеем? Йоанна, ето тук е. На темpo. Истината и живота, татко мой, обещавам, че ще бъда вечно твой. Ти си пътя, истината и живота, татко мой, обещавам, че ще бъда вечно твой. Ти си пътя, истината и живота, татко мой, обещавам, че ще бъда вечно твой. Ти си пътя, истината и живота, татко мой, обещавам, че ще бъда вечно твой. Ти си пътя, истината и живота, татко мой, обещавам, че ще бъда вечно твой. Ти си пътя, истината и живота, татко мой, обещавам, че ще бъда вечно твой. Ти си пътя, истината и живота, татко мой, обещавам, че ще бъда вечно
Дякон Илиян да дойде напред, дайте му микрофон, да се помоли за събрания дискус. Нека всички потегнем ръце към дискуса. Отче, благодаря ти за тези финанси, Господи. Моля те в името на Исус Христос, ти да премножи с финансите в църквата ти, Тата. И с тези финанси, Татко, единствено да издигаме, да величаме Твоето велико и славно име, Господи. Моля те в името на Исус Христос, благослови всеки един човек, Тата, който е на този място, Господи. Благослови ги с семействата им, с децата им, Тата. Нека, Татко, единствено само да бъде и да служим на Тебе, Господи. В името на Исус Христос всичко се приеме и проси. Амин. Амин. Добре, сега, Църкво, обърни се до брат си и кажи в един глас: Христос възкресе! Христос възкресе! Наистина!